Аз исках да напиша една книга от певец за друг певец. Тоест, гледната точка зад кулисите. И всъщност какъв е процесът, през който минава един артист, подготвяйки ролите си. Това беше идеята. Помниш ли първата си среща с Райна Кабаиванска? Да. Къде беше? Как беше? Ти как беше? Това аз бях на 18 години, веднага след като бях направил сайта и се явих на прослушване за нейния майсторски клас, на който тя не ме прие. Но... И въпреки това толкова обичаш, че чак после и книга. Да, вярно е. Ами няма как да не й се възхищавам. И си спомням, когато й казах: госпожо Кабаиванска, аз направих този сайт. И тя каза: значи вие сте мистериозната личност. Това може би първата реплика, която... Не, напротив, аз приех това като урок, защото това да не те приемат не означава нищо съдбоносно, но това ми отвори очите, че ако искам да постигна нещо в тази професия, трябва много повече. И трябва да, освен да си супер подготвен, но трябва много сериозен характер и издръжливост, железни нерви, защото на сцената може всичко да се случи. Абсолютно всичко. Това, което сме ние като хора, то се отразява на нашите образи на сцената. Аз мисля, че колкото е по-интересен един човек, колкото е по-търсещ, колкото е по-широк неговия мироглед, толкова по-добър изпълнител е. Тези неща мен са ме интересували и съм писал в книгата. А вътре, разбира се, има и много забавни неща. Като какво? Например, един финал на Тоска, когато нейният любим трябва да бъде застрелян и умира на сцената, но един куршум е рекоширал и е оцелил крака му наистина и започва да тече кръв и действието спира. И спектакъла завършва с калугерки, които тичат по сцената и с медицински персонал. Такива грешки, които се случват на сцената, може всичко да се случи. Това ли ти е представата за смешна случка? Това е някаква трагедия. Той е трагедия, но погледнато отдалеч, човек е жив и здрав и той се сеща с смях за тази ситуация. Има една случка, която не съм написал в книгата и е много интересна. През 60-те години в Ню Йорк Райна Кабаиванска отива на вечеря в един руски ресторант. И отдалеч имаха двама непознати. И когато се доближава, вижда, че това са Салвадор Дали и Гала, които пък те са я познали, защото са я гледали в Метрополитен опера. И това е било една неочаквана, много вълнуваща среща. Разбира се, книгата е пълна с такива неща и написана по начин достъпен за широката публика. Аз мисля, че книгата е подходяща и за професионалисти, и за хора, които просто искат да научат интересни неща за една голяма личност.